Днешната ни операция е макроаденом на хипофизата. Макроаденомите се появяват в хипофизната жлеза. Хипофизната жлеза се намира в задната част на носа ни като продължение на мозъка ни. Тя е защитена от костна структура, която наричаме синус. В последно време, при подхода към тази област, вместо да използваме микроскопични методи, използваме ендоскопия, която е по-малко инвазивна процедура. Ендоскопът предоставя по-дълги инструменти и по-качествено и по-близко изображение, което улеснява нашата операция. С помощта на специални инструменти за ендоскопия, гледайки към екрана, определяме нашите анатомични ориентири и с помощта на невронавигация напълно контролираме нашето местоположение, за да осигурим безопасна интервенция. Хипофизните аденоми се класифицират според това дали произвеждат хормони или според хормоните, които произвеждат. Ако макроаденомите оказват значителен натиск върху зрителния нерв и причиняват загуба на зрение, или ако произвеждат хормони, които могат да бъдат от различни видове, като например растежен хормон, който наричаме хормон на растежа и който причинява гигантизъм, ако епифизите на растежа на пациента са затворени, така те могат да причинят сърдечни и други симптоми. Аденомите, които произвеждат хормони като кортизол, известни като Кушинг, също се лекуват първоначално чрез хирургия. В хирургичната част за пациентите, при които смятаме, че можем да премахнем аденома. Ендоскопски, ако е с определен размер, или ако инвазията му в мозъка не е прекалено голяма, предпочитаме ендоскопска хипофизна хирургия. В ендоскопската хипофизна хирургия последните технологии и опитът на хирурга значително влияят върху количеството на резекцията след операцията. Ние планираме операциите си, като вземаме всички необходими мерки, заедно с пациентите, обсъждаме необходимите рискове и техните предпочитания.